Здравейте, здравейте! Включваме се от Сейнт Мартенс Латем, или по друг начин казано Ориндж Каунти в Белгия. Слави се с името на един от най-богатите градове. Але, хората с най-много пари живеят тук наоколо. Мога да пожелая да се насладите на гледките. Да пожелая много здраве, щастие и любов, както всеки път. Не забравяме апелацията в тия видеа, не на агресията по пътя. Всеки го чака някой в къщи. Жени, деца, баби, дядовци, приятелки, приятели, братовчеди. Карайте бавно, спокойно, спазвайте ограниченията, знаците, маркировката по пътя. Никога не дейте да сядате зад вола след употребата на алкохол и други забранени субстанции. Не забравяйте да се абонирате за канала, да ударите палеца, камбаната. Още веднъж ви пожелавам приятно гледане, насладете се, всичко най-хубаво от мене. И да не забравяме за долу в коментарите. Колко вода пиете в литри на ден и колко часа отделяте седмично или дневно за спорт? Ще чета всички коментари. Утре съм на сватба. Не си спомням кога за последен път съм бил на сватба. Но е преди много години. Малко съм развълнуван. Днеска или утре сутринта ще посетя фризьор. Надявам се да успея. Ще бъде кратко пътуване. Запътили сме се от Сейнт Мартен Латем към Депинта. Много е наблизко, няма 3 км и половина. Порше. Ние излезнахме от Сейнт Мартен и влезохме в Сейнт Денис. Те са съседи и те не са бедни. За сигурност. Оп. Изпуснахме завоя. Виж, попътуваме 2 минутки повече. Още малко ми остава от 2 литра. По време на обиколките ми, горе-долу до към 1,5-2 часа, вече съм изпил към 3 литра и половина и сутринта, където ставам, пия още около 200-300 мл. Така че близо 4 литра ги правя. Към 2,5-3. Права, изпивам.
хранете се здравословно, пийте вода, вместо всякакви други енергийни, безалкохолни и ушкили натурални напитки. Препоръчвам го на всеки. Няколко дена пуснаха тук по белгийското радио, че живот и здраве от януари месец вече в България ще може да се плаща с евро или по-точно ще се обърне лева в евро. Ако има някой по-информиран по темата, понеже нищо не съм чул из българските новини и сайтове, не че много чета и гледам, ама нямам някаква супер потвърдена информация, бих се радвал да споделим. Благодаря ви за гледането, за вашето внимание. Всичко най-хубаво, успешен и хубав ден.